За опасна контратака на зелено-белите. Тя се развива по лявото крило. Възможност за центриране. Дали ще последва удар от воле? Да, много неточно изпълнение обаче на Петър Димитров. Влезна толкова твърдо в ръката на Йордан Юруков. Дали обаче това ще мине и ще бъде достатъчно, сигурно се доволен от формата на момчетата му. Чудесен пас сега. Това е възможност за Галин Иванов, който малко трудно, но все пак успя да владее топката. Сега центрира. Това е Жуниньо с гръб към вратата. Спортен екип. Наистина тези кадри не се нуждаят от коментар. Колкото... Вижте още веднъж хубавото подаване към Петър Димитров. Изключително опасен е Петър Димитров. Падение, недоволство по трибуните. Емил Ангелов остава да лежи на тревата. Играта обаче не е спряна. Ивайло Стоянов преценява, че няма нарушение срещу Емил Ангелов. Галин Иванов за Славия по дясното крило. Може да центрира той. Прави го. Неудобна беше топката за Божов. Все пак Жуниор стига до нея. Може и да шутира. Опита се да се освободи. Беше блокиран неговия изстрел, но атаката на... Централната линия ще започне пресата. Прекрасно отиграване. Да видим, тук ще има ли директно удар на Петър Димитров. Да, но в страни от вратата. Добре. Да видим още веднъж. Тук с топката игра Петър Костадинов. Може би в последствие закачи краката. С много хъс влезнаха в матча и двата отбора, но забави си изпълнението на този свободен удар. Галин Иванов също е опция. Именно той стреля остро. Топката рикошира обаче в футболист от стената. Илия Илиев ще изпълнява свободния удар в полза на Славия. Фалтово центриране към втората града, където Ивайло Иванов няма никакви... Ситуацията, която се получи преди по-малко от минута. Сега обаче няма засада и това е прекрасна възможност за Берой. Какъв пропуск първоначално и в крайна сметка гол. Берой повежда 1-0 и голяма радост в лагера на домакините. Виждаме някакви претенции. И жълт картон. Ето още веднъж положението. На мен ми се струва, че Петър Димитров изскочи от дълбочина. Може би ще трябва да видим още едно повторение. Предишното се виждаше по-добре. Закъсня тук Галин Иванов да покрие Петър Димитров. Ето е ситуацията. На стоп кадър. Не, мисля, че засада тук не може да има. Имаше други футболисти, които със сигурност бяха зад отбраната, но може би Петър Жуниньо успяха да пробват на няколко пъти индивидуални пробиви, да бъдат активни. То Божов остава изолиран. Сега да видим. Велев по десния фланг центрира много остро. Там обаче няколко човека се разминават. Нов шанс за Берое. Удар, рикошет и това ще бъде само... Ето я ситуацията още веднъж. Посегна опасно с бутоните напред. Веселин Пенев изпря Божов. 30 секунди до края на полувремето. Не е лош шанс сега за домакините. Топката избита. Прекрасно воле. Като по чудо това не бе втори гол. Ще бъде спряна. Домакините джентлменски извадиха топката извън терена. Абсолютно сам загуби баланс на тялото си Радослав Димитров в началото. След това, когато вече тръгна да пада, имаше контакт между него и Петър Костадинов. Очевидно тази ситуация стигна до... Славия ще трябва да промени нещо в играта си, ако иска да не загуби в Стара Загора. Има ли нарушение тук? Не и според съдийската бригада. Ето още веднъж как Петър Димитров успя да си поеме топката, след което след минимален, трябва да кажем, контакт с Ели Маркес. Иван Джаферович успя да се спечели картон. Доста глупав, бих казал, картон, защото той дори не е за нарушение. А заради това, че според хърватския... Хубава атмосфера създават привържениците на футбола в Стара Загора. Имат поводи за... Колко елементарно загубиха и този път топката в средата на терена. Дават възможност на домакините да атакуват опасно чрез Петър Димитров, който центрира, но Стефано Кунчев се справя с ситуацията. Топка. Юруков, Златков, Маркес. Живко Желев е там. Той бе най-близо до това да засече топката. Емил Ангелов видя го през първото по време да се държи за подбедрицата. Това ще разберем след края на матча. Сега обаче Берой има възможност да поведе с 2-0. Много неточен удар. Стефано Кунчев рита топката. Тук намеса с задна ножица. Акробатично Златков изчисти топката. Много лош
футболист на Локомотив Пловдив, които зъби бяха разбити, но на сега Златков бе малко по-коректен. Илиев може да стреля от далеч, прави го, но не от цел. Владислав Златинов вече е готов да изпълни този пряк свободен удар. Интересно изпълнение, нямаше достатъчно сила като че ли. А все по-изнервени изглеждат играчите на двата отбора. Ето тук се сблъскаха глава в глава Влади Златинов и Филип Филипов. Камерата следи Галин Иванов. Нарушението не беше срещу него. Пострада Филипов. Отново е в Славия, но сега не изглежда да е особено в добра форма. И тук сериозен проблем за домакините. Ето как нервите на терена могат да доведат до нерви и на трибуните. Един мач, който в по-голямата си част трябваше да бъде празник.